Болестта като път. Торвалд Детлефсен и Рюдигер Далки. Първа глава. Болест и симптоми. Болест означава нарушаването на една хармония, т.е. поставянето под съмнение на един дотогава балансиран ред. По-нататък ще видим, че разгледана от друг ъгъл, болестта всъщност представлява именно създаване на равновесие. Симптомът ни сигнализира, че като хора, като духовни създания сме болни. Симптомът ни информира, че нещо ни липсва. На болния винаги му липсва нещо и то се отнася до съзнанието му. Ако нищо не му липсваше, той щеше да бъде здрав, т.е. съвършен. Липсва осъзнаване, затова е налице и симптомът.